Здравейте отново! Аз съм Ирина Кирякова и днес ще си поговорим за свободата. Свободата да бъдем осъзнати. Тъй като наскоро имах възможност да разработя тази тема, реших, че мога да ви споделя някаква част от нея в един по-широк кръг, тъй като там, за където я подготвях, някакви ограничения. Какво е свободата? Да започнем с идеята какво е свободата. Свободата всъщност представлява способността ни да се движим с оптимална амплитуда в зададени граници, рамки. Какво означава това? Означава, че много хора си представят свободата като липса на ограничения, липса на лимити. Истината е, че свободата всъщност е разбиране и разпознаване на лимитите и разбиране и осъзнаване на собствените възможности и способности и в резултат на това оптимално движение в рамките на тези граници и лимити. От какво зависи това да сме наясно с нашето оптимално движение? Какво имаме да погледнем в себе си? Това са нашите дадености. С какви дадености тръгваме? Биологични, генетични. Например, ако искам да стана манекенка, това ще бъде доста сериозно предизвикателство, тъй като съм висока 1,58 и моята биологична даденост не позволява това като цяло. Или поне със сигурност ще бъда доста по-назад спрямо някой, който има даденост 1,75 или 1,80, поне до момента, до който стандарта отвън, външната рамка, изисква това. Когато решат, че миньончета могат да бъдат манекенки, тогава щеше да бъде друг. Биологичната даденост. Втори аспект. Опита ни. Как сме израснали. Каква е нашата история. Всичко онова, което сме ние в резултат на упражненията, които сме правили и сме се развивали. Аз обичам тази метафора, защото мисля, че много лесно нагледява нещата. Хората могат да си представят, ако правят 15 години упражнения физически в дадена сфера и тренират определени мускулни групи, как тези мускулни групи ще бъдат със сигурност развити спрямо от други, които не са упражнявани. По същия начин ние развиваме способностите си в зависимост от това в каква среда попадаме. Ако ни стимулират примерно към изкуство или спорт, ние имаме тези способности. Ако по-скоро ни насочат към, при повече природен начин на живот, отглеждане на животни и така нататък, имаме други способности. Ако е повече свързано с общуването, с комуникацията с хора, способностите ни ще са повече в тази посока. Ако пък сме травмирани, фрустрирани по някакъв начин, ще имаме своите ограничения и така нататък. Тоест, опита ни също е от значение за това какви възможности имаме. Даденост, опит, вярвания и ценности, които също придобиваме в времето на израстване и те могат да бъдат част от опита ни също, но съм го извела отделно като това, в което вярваме и приемаме за възможно или невъзможно. Има хора, които казват, това е абсурд, това няма как да стане. Тоест, моето вярване е, че това не би било възможно. За някой друг, както казват, небето е границата, смята, че всичко може да постигне, че всичко е възможно. Различен тип вярвания. И тези вярвания имат спецификата, разбира се, да някъде да ни помагат, някъде да ни ограничават. Идеята е да сме осъзнати за тях. Тоест, в какво вярваме. И както казваше един мой колега, най-много внимавайте в какво вярвате, защото това е, което контролира живота ви. Вярванията ви.
А, и другия аспект, който съм извела за това какво означава да имаме оптимално движение, това е до какви ресурси имаме достъп и подкрепа. Тоест, какво имам възможност да ползвам в средата, в която се намирам, колко е широка и богата и здрава мрежата ми от контакти и така нататък. Нали? Едно време казаха, всичко става с връзки и сега става с връзки, според мен. И всъщност в това в известен смисъл няма нещо лошо, стига да не се злоупотребява и да сложиш някой на място, за което той изобщо не го бива. Но пък вярвам, че ако имаш възможност да помогнеш на някой да се придвижи, защото виждаш, че той има способности, това няма нищо лошо. Така че даденостите ни, опита ни, вярванията ни и подкрепата, до която имаме достъп, формират нашето оптимално движение в зададени лимити, определени рамки. Това е втория аспект на свободата. В какви рамки се намираме да опознаеме средата, да опознаеме тук къде е стената. Ето тук, примерно, има стена, нали? И затова аз имам картини на нея, защото знам къде се намирам. Седнала съм на дивана, защото имам възможност да се опра на него, понеже го виждам, че съществува, сложила съм го тук. Тоест, опознаването и разбирането на средата и нейните граници ни дава възможност да се движиме в тези параметри. Това е като този пример с терасата, която в единия случай няма парапет, в другия случай има парапет и можете да си представите как усвоявате едното пространство без парапета, без граници и как усвоявате другото пространство с парапета и границите. Ето това е всъщност свободата. Разбиране на границите. И в този смисъл да сме осъзнати, т.е. осъзнатостта означава да разбирам какво става с мен, какви са моите възможности, всичките тези, които изброихме, и какви са параметрите, в които се намирам. Какви са параметрите, в които в момента съм се озовал, защото представете си, че, да кажем, се намирате на някакво много студено място, но вие отказвате да приемете студа като фактор и така ходите по къс ръкав. И това се отразява, нали, по някакъв начин. Или обратното, израснали сте и сте свикнали, че живеете на студено място и всяка сутрин си слагате шапката и шала, но изведнъж времето се е променило, обстоятелствата са се променили, температурите са различни. Ето сега, например, април месец имаме 30 градуса. Обаче ние продължаваме да си слагаме шапката и шала и не разбираме защо ни е горещо. Това на пръв поглед естествено, че звучи в момента абсурдно, но вярвайте ми, начинът ни именно на израстване и на формиране на определени нагласи изглежда точно така понякога, като да съм си нахлупил зимната шапка посред лято. Между прочим, понякога можете на улицата наистина да срещнем такива хора, които заради някаква психопатология се намират в съвсем различен свят и те са облечени, изглеждат като, нали, те изглеждат нелепо, но истината е, че в техния свят, в който те се намират, в тяхната собствена глава, те изглеждат много адекватно. Така че важно е да познаваме параметрите на средата. Ако отидете на гости у някой, бихте искали да знаете, нали, какво в това семейство е приемливо и какво не е приемливо, за да не нарушавате така грубо по някакъв начин границите на домакините. И обратно очаквате, когато някой ви гостува на вас, вероятно също да се съобрази с някакви ваши така, норми, възприятия за това как трябва да бъде, трябва да протече този контакт, примерно в дома ви. Въобще познаването на културата, на ситуацията е именно свобода. Защото иначе аз ще бъда роб или на вярванията си, или на илюзиите си,
И поради тази причина няма да мога пълноценно да съществувам. Има едно определение в психологията за патология, което гласи нещо от типа на при промяна в условията, липса на промяна в системата. Тоест, това отвън се променя, а моят отговор не се променя. Или още поетично и хубаво разказано е в Малкия принц, главата в енергията, където планетата му започва да се върти все по-бързо и по-бързо и вместо на там, примерно 10-12 часа, денонощието трае по една минута, обаче неговото нареждане да пали и да гаси Венера всъщност не се е променило и той трябва да пали и да гаси Венера на всяка минута, заради което няма миг покой. И когато Малкият принц го пита, ама как така? Нареждането не се ли промени? И той каза, не се промени. И точно в това е бедата. Бедата е когато не можем да осъзнаем, че нещо се е променило, нещо се е придвижило по някакъв начин, а ние продължаваме да живеем с някакъв устарял представа. Много често, между другото, това може да бъде и представата ни за нас самите. И много често живеем с спомена за себе си, когато сме били ограничени, спомена за себе си, когато сме били отхвърлени и продължаваме с тази вътрешна нагласа да влизаме в новите ситуации и да не виждаме всъщност, че те са нови. Това, което осъзнатостта ни дава и с което ни освобождава, аз лично съм изключително благодарна на всичките тези години работа върху себе си, защото все повече и повече наистина свободата нараства, защото разбираш все повече и повече неща и възможности, какво можеш да правиш, какви варианти съществуват, които изобщо не са ти хрумвали, какви чудеса всъщност наистина всеки ден е чудо, когато имаме новите очи, с които можем да виждаме новите ситуации и да имаме това любопитство, което имат децата и мъдреците. Може би за това мъдростта и детството понякога си приличат по това да гледат с едни лишени от предразсъдъци и любопитни, отворени към новото очи. И така, свободата е възможността ни да осъзнаваме способностите си и ограниченията на ситуацията и в зависимост от това как преценяваме кое не е пълноценно в взаимодействието между нас и средата, да видим какво можем да направим, дали е необходимо ние да се адаптираме по някакъв начин или всъщност е необходимо да разшириме себе си по някакъв начин, да направим нещо повече от това, което сме смятали за възможно. Желая ви осъзнатост и свобода.